Днес ще си говорим за нещо наистина полезно. Как да използваме есента, за да дадем на тялото си един страхотен естествен рестарт, като се възползваме максимално от богатата реколта. Случвало ли ви се? Лятото свършва, а с него сякаш и цялата енергия. Усещането за умора и изтощение е нещо познато. Това е напълно нормално, но добрата новина е, че точно сега е момента да обърнем нещата в наша полза. Точно така. Есента е като един огромен пазар на открито. Нали? Всичко е прясно, пълно живот. Това прави просто идеалния сезон да презаредим батериите, да си набавим всички онези витамини и минерали, които ще помогнат на тялото да се изчисти само по естествен път. И така, ето какво сме подготвили. Първо, ще разберем защо точно есента е толкова подходяща за това. После ще минем през една система за пречистване, орган по орган. Ще видим и една конкретна 3-дневна програма за бърз старт. Ще обърнем внимание и на храните, които поддържат баланса в тялото, и накрая, разбира се, ще видим какви са обещаните резултати от всичко това. Добре, да започваме. И първият въпрос, може би най-логичният, е: защо точно есента? Какво прави толкова специална? И какви са реалните ползи от един такъв сезонен рестарт? Ползите са наистина много и се усещат на всяко ниво. Говорим за по-добро настроение, за по-силен имунитет, което разбира се води и до повече продуктивност и енергия. Общото усещане е за пълно възраждане. И може би най-важното, това е перфектната подготовка за студените месеци, един вид превенция. Супер! Сега, след като знаем защо, нека да видим и как точно. Ще разгледаме един структуриран подход, орган по орган, като се фокусираме върху ключовите системи, които отговарят за детоксикацията. И започваме от основата на всичко – червата. Здравето им е абсолютно ключово за цялостното ни състояние. А най-хубавото е, че стъпките, с които можем да им помогнем, са наистина лесни. Тук акцентът пада върху няколко неща. Първо, храни богати на фибри. Те са като метла за червата. Второ, заменяме захарта с мед. И трето, нещо изключително важно – вода. Поне литър и половина до 2 на ден. Всичко това помага за регулиране на работата им и ги стимулира да се изчистят по съвсем естествен начин. Продължаваме напред към следващият ключов играч – черния дроб. Той е, така да се каже, главният филтър на нашето тяло. Всичко минава през него, така че е важно да се погрижим и за него. И тук на помощ идват билките. Зеленият чай, например, е страхотен съюзник заради антиоксидантите си. Но не само той. Запарки от мента, маточина или пък листа от касис също вършат чудесна работа. Те стимулират пречистващите му функции по много нежен начин. Добре, преминаваме към бъбреците. Тяхната работа е не по-малко важна. Те филтрират кръвта и изхвърлят отпадъците. А бъбреците, знаете, просто обожават течности, така че най-доброто, което можем да направим за тях, е да пием достатъчно вода. Около 2 литра изворна вода на ден е идеално. Прясно изцедените сокове също помагат много, а ако искаме да им дадем допълнителен тласък, аспержи и магданоз. Те са известни с диуретичния си ефект и подпомагат функцията им. Разбира се, не можем да пропуснем и най-големия ни орган – кожата. Тя също е важна част от системата за елиминиране на токсини. Тук има една много интересна и малко необичайна техника. Нарича се жаборене с олио. Звучи странно, но е просто. Взима се една чайна лъжичка студено пресовано, нерафинирано олио и се жабурка в устата за около половин час. Прави се сутрин и на обяд преди хранене. След това олиото се изплюва. Идеята е, че по този начин се извличат токсини от устната кухина. И за да завършим тази обиколка на органите, нека обърнем внимание и на белите дробове, с няколко лесни практики за тяхното здраве. Тук нещата са малко по-различни. Съветите не са свързани толкова с диета, колкото с полезни навици. Първо, редовни разходки на чист въздух. Няма нищо по-добро от това. И второ, изпълнението на различни дихателни упражнения. Тези две неща са изключително полезни, за да ги поддържаме чисти и здрави. Добре, до тук видяхме как да подкрепим отделните органи. Сега обаче, нека да разгледаме един съвсем конкретен, кратък и много ефективен 3-дневен план. Той е идеален за силен старт на целия процес. И така, ето как изглежда всичко на практика. Първият ден е доста изчистен. Стартираме с вода, ябълки и моркови.
На втория ден вече добавяме малко повече енергия с банани и филийка пълнозърнест хляб, а третия ден завършва с една лека, но засищаща зеленчукова супа. Както виждате, планът е много ясен и напълно постижим, без нищо екстремно. И тук идва един наистина ключов момент. Какво правим след тези 3 дни? За да не загубим постигнатото, преходът обратно към нормалното хранене трябва да бъде много плавен. Постепенно започваме да въвеждаме леки храни, като ориз, спанак, бяло месо и нещо много важно. Избягваме пърженото на всяка цена. Супер! След като сме направили този първоначален детокс, можем да продължим да подкрепяме тялото си. Как? Като се насочим към конкретни системи с помощта на правилните храни и сокове. Тази таблица е чудесен пример за това, как можем да бъдем много по-целенасочени в грижата за себе си. За всяка система има конкретни препоръки. Например, сок от ябълка и спанак за червата, или пък доматен сок за черния дроб. Има дори и сок от чесън за борба с паразити. Наистина си струва да се разгледа и да се почерпят идеи. И така, стигаме до най-приятната част. Каква е наградата за всички тези усилия? Какво реално можем да очакваме да се промени след като приложим тези съвети? Резултатите идват бързо и са съвсем осезаеми. Говорим за по-качествен сън, за значително по-малко умора и един истински прилив на енергия. А на клетъчно ниво се случва нещо още по-хубаво. Тялото ускорява процесите на регенерация, което всъщност е в основата на доброто здраве и усещането за подмладяване. Така че, в крайна сметка, нека не гледаме на есента като на край на нещо хубаво, а по-скоро като на перфектната възможност за ново начало. Шанс да дадем рестарт на тялото си и да влезем в по-студените месеци по-здрави, по-енергични и напълно обновени. Всичко започва с първата малка стъпка.